Добре, ето така. Тук мама я остави. Мамо. Това беля. Ужас. София от беля на беля. Ти си от беля на беля, мамо. Мамо, си очи ръката и грията. Не се приближавай толкова. Ето, хоп. Ти пак ще падне, аз не съм го правила. Може да пробваме малко му. Не, това е врещо. То слага на дъното в чашката. Добре. Ей, тук ще тикаш малко, ще сложа ей тук. Добре. И като изтини, защото сега е много добре. Добре, ето. Пък аз ще събирам чашки в това време. Кутички чашки. Ето. Вкусно е. Постепенно за... Ето това е залепнало. Какво правиш? Нали не снимаш? Снимам. Хубава работа. Какво? Плод. Ето това ни е готовата смес. Прилича малко на повърнато, но да. Какво е истина? Пак си ти падна. Мама, може да покажа на хората градинката ми. Спри камерата, иди до градинката. Добре, сега ще свидим хора и приятели. Ама да. Добре, вече ги сложихме в чашки, не се. Има още, тук ни е сместа. Да. Сега ще покажем малко крънки. Вижте едно нещо, което преди малко го видях. Вижте. Значи, така се вкарваш. Сега. Ето, вижте. Вкарваме потивена и сега. Хайде. Между другото, през цялото време съм с тръпи. Не мога. Сега ще се срещаме. Така че чао. Добре, вече наливаме сместа. Мамо, ние печахме и яйцето. Не, сега ще го сложим в формата София. Добре. Ще налееме, тази смес няма да стигне. Сега ще видим какво ще правим. Или ще забъркаме още малко. Добре, мисля, това е от нас. Казахме ви край, сега наемаме в другите чашки. Ще сложим такова. Ще сложим вода в чашките. Ще ги сложим в фурната и това. Чао, приятели! Обичам ви! После ще ви покажем резултат. Да, ма после.